гост днес, баритона Алек Аведисян. Добре дошли. Благодаря ви. Вие сте първите гости в предаването за 2017 година. Радвам се, че с толкова млад и толкова успешен човек започваме годината, защото когато става дума за талантливите млади български певци, вие сте една от имената, което винаги изкачва напред. За това, разбира се, много добри са наградите, които са възможно да спечелите по различната на хората. Да, в България ни даде много възможности за да спечели награди, защото по-голямата част от наградите, които спечелих, бяха в България са значимите награди. Например, Елена Николай, например, конкурса в Шумен на Санчо Владигеров и този, който се проведе